Около 2 милиона лева са предвидени за цялостен ремонт на междублокови пространства. Това обяви кметът на Враца в отговор на запитване от предходната общинска сесия. Очаква се средствата да бъдат включени в проектобюджета на община Враца за следващата година. Питането е относно състоянието на инфраструктурата в предблоковото пространство на блок Чавдар 11. В жалбата, която е депозирана при мен и която аз ще предоставя на администрацията, подробно е отразено кога за последно е правено ремонт, от какво има нужда. Жителите съвсем търпеливо и според мен съвсем с основание молят и настоятелно искат да бъде извършен поне частичен ремонт на това предблоково пространство, защото, повярвайте ми, то наистина е в окаяно състояние. Какви са възможностите и евентуалните срокове за извършване на ремонт на това предблоково пространство на посочения адрес? Кметът на Враца заяви, че е предвидено възстановяване и ремонт на участъка и уточни, че към момента тече процедура за избор на изпълнител. Така че след веднага, след като бъде приключена процедурата, няма как да кажа кога, тъй като има голяма вероятност, има обжаване на процедурата, както в 90% от случаите. Така че може да успокоите гражданите, че веднага след като бъде избран изпълнител, това ще е най-рано на пролет, има предвидени дейности за възстановяване на това междублоково пространство, както между другото и на още десетки междублокови пространства, както в ЖК Сенича, ЖК Дъбника, Младост. На октомврийското заседание за проблемна инфраструктура сигнализира и Владислава Лакова. Тя поиска да й бъде предоставен изготвеният от строителна дирекция в началото на годината актуален списък с улици, тротуари и междублокови пространства, предвидени за ремонт. Защото е нормално да бъде предоставен и хората да знаят какво предстои, къде предстои да се ремонтира, а не да смятат непрекъснато да очакват, да пишат дали е ясно, че дадена улица или междублоково пространство е в окаяно състояние, да правят подписки няколкократно и да очакват нещо и да смятат, че едва ли не, ако се молят много пъти, то ще се случи. Внесени са подписки и неколкократно е казвано, че ще бъдат ремонтирани. Та кога ще бъдат ремонтирани улиците Кирил Боюклийски, Поп Тодор Врачански и стълбите, които водят към паметника на вестителя, т.е. към хижата. На всички ни е ясно, че там стотици сигурно през деня, особено почивните дни, се разхождат, е твърде опасно и почти невъзможно да се минава безпрепятствено и да не очакваме и да не се очаква, че някой ще се контузи. 31 са улиците във Враца, ремонтирани тази година, заяви в отговора си на запитването Калин Каменов. Ако има извършени ремонтни дейности, някъде цялостно асфалтиране, някъде траншейно, някъде частично възстановяване, зависимост от сложността и състоянието на улиците. По някои от участъците все още се изпълняват дейности на ВИК. Няма как да поемем срокове за обекти, които са на ВИК. Надявам се в кратки срокове да успеят да завършат дейности по полагане на съответната инфраструктура, за да може в последствие да чакаме възстановяване траншейно, за съжаление, на улиците, които ВИК в момента ремонтира по техния проект. Мога да ви уверя, че полагаме усилия да упражняваме контрол по отношение на качественото възстановяване. Колко е качествено, вече в последствие ще разберем. Каменов обеща, че проблемът ще бъде решен през следващата година. Именно за това е предвиден ресурса от близо 2 милиона.